Слушайте ни на вълните на Хоризонт, уважаеми слушатели. Гледайте ни чрез видеоизлъчването в страницата на предаването във Фейсбук и в интернет на адрес bnr.bg, защото нашия специален гост вече е в студиото. Главният прокурор Иван Гешев. Добре дошли. Добре завари. Радвам се да съм при вас. И съм сигурен, че сме полезни на българските граждани с разговора си. В анонса за вашето гостуване имаше много отзиви в социалните мрежи и допускане, че нито един от важните въпроси няма да ви бъде зададен. Надявам се, че няма да губим излишно време и ще говорим по важните въпроси. От седмицата този въпрос е поредното все още не на България за Шенген. Аргументите, чухме ги в разговорите с предишните ни събеседници, изразени от Нидерландия, са незадоволителния напредък в борбата с корупцията и върховенството на закона. За Австрия пък е проблем мигрантския поток, който ние твърдим, че успяваме да неутрализираме. За едни и същи неща ли говорим? Как изглеждат проблемите от София и прокуратурата на Република България и погледа, който има от Хага и Виена? Мога да кажа, че това е политически въпрос, на който ще се опитвам все пак да отговоря юридически. За съжаление, в България има един голям проблем, който явно е от десетилетия и столетия, и той е формулиран от свети Паисий Хилендарски: о, неразумни юриде, поради що се стремиш да се наречеш българин. Искам да кажа, че с това нещо, че критериите за приемане в Шенген са изпълнени. Не го казвам аз. Казва го Европейската комисия и Европейския парламент. И тези въпроси, които поставят, и аз ще отговоря на тях, нямат връзка с приемането ни в Шенген. Освен Европейската комисия, европейските институции, мисля, че всички българи са забелязали, че това заяви и австрийския президент. Това заяви и министъра на вътрешните работи на Италия Матео Пиантедози. Така че категорично е ясно, че тези теми, не че не са важни, те нямат отношение към приемането на Шенген. Ще кажа, че ще цитирам господин Миков, който беше вчера в една телевизия, поради това, че той вече не е действащ политик, той направи много интересен и правилен, според мен, анализ на ситуацията, че става въпрос за политическа целесъобразност. Говорите за Михаил Миков? Точно така, за Михаил Миков. Позволявам си да го цитирам, защото той вече не е активен политик. Направи много интересен анализ и каза, че това се дължи на политическа целесъобразност, а не на някакви реални основания. И ще кажа още нещо. За съжаление, в България правиме нещо, което останало от времената на съветския блок. Говориме едни срещу други, топим се в Европа и после очакваме да ни уважават. Няма как да ни уважават. Или ако цитирам професор Овчаров в една статия от вчера, хапем се като бесни кучета, а очакваме да ни уважават. Отделно, това, което правим сами, засяга българския национален интерес, а това, което правим, е, че преекспонираме проблемите с цел вътрешно-политическа употреба, конюнктурни причини, дори личностнови ползи на определени политици. Така че според мен е безспорно, че ние сме покрили тези критерии и това е безспорно от гледна точка на европейските политици, повечето държави и европейските институции. И ще цитирам Любен Каравелов: чуждо не щем, но своето недаване. Ние сме заслужили мястото си в тази общност и си искаме нещо, което е наше. За съжаление, казах, имаме проблем с поведението си, че не защитаваме български национален интерес, но ще кажа, че няма кой да го защити, освен ние. Но все пак виждам и прогрес. И прогрес е, че виждам политици, които за пръв път от много време, различни от различния политически спектър, защитават българския национален интерес. И ще кажа, че обвързването на темите, които вие посочихте с Шенген, е само и единствено за вътрешно-политическа употреба. Но ако ние използваме този въпрос за вътрешно-политическа употреба, трябва ли да се съдим на холандците, че правят същото? По никакъв начин. Ние не можем да се съдим на друга държава, че тя защитава националния си интерес, а ние не го защитаваме. Още повече, господин Гешев, че докато течеше този разговор в съвета на Европейския съюз,
ние разбихме една каналджийска група. Нали така? Имаше да, така е. Подобна операция през седмицата. Брифингите след това бяха впечатляващи и абсолютно опровергават господин Марк Рюте, на който вие зададохте въпрос, има ли доказателство, че българ от турската граница се преминава за 50 евро, защото каналджиите се разбра, взима ли по 2500 евро от мигрант, за да го прекарат през границата. За да свържа този въпрос с вашия предишен въпрос, много така смешно за мен е как тези, които закриха специализираните структури, които са най-ефективните инструменти, бяха едни от най-ефективните инструменти за борба с организираната престъпност и корупцията, сега се позовават на това, че България има проблем с корупцията и с организираната престъпност. Това, което мога да кажа е, че да, резултата от това нещо, че ние се връщаме 12 години назад, към един устарял модел за борба с организираната престъпност и корупцията. Това го направиха точно тези, които пропагандират и говорят престъпност, говоря вътрешно политически план, за съжаление. Но ще кажа, че въпреки това виждам и съм обнадежден, защото най-после с всички спадове и с проблемите през годините започва едно нормално взаимодействие с изпълнителната власт в лицето на МВР, с службите за сигурност, защото само заедно в рамките на конституционните си правомощия ние можем да постигнем това, което българските граждани очакват, това е справедливост и сигурност. А в контекста на въпроса ви, активно работи българската държава и защитава част от външната граница на Европейския съюз, защото ние защитаваме част само на границата на Европейския съюз. Има и други външни граници и за да съм така коректен, няма да соча някои държави, които така не попадат в публичното внимание, които бяха предложени да влезнат в Шенген, но те също имат външна граница и вярвайте ми, там се влиза хиляди пъти по-лесно се минава през нея, отколкото границата между България и Турция, примерно. Говорите за Италия и за Гърция, вероятно? Не, не говоря за Италия. Гърция, говоря за една от страните, които бяха така обсъждани за влизане в Шенген тези дни, заедно с нас. Сигурно Хърватия тогава. Да спрем до тук. Не може ли тези акции срещу каналджийството да бъдат също перманентни, а не в седмицата, в която се решава въпроса за влизането ни в Шенген, защото Австрия, например, смята, че има абсолютно незаслужено и по наша вина в голяма степен 75 000 незаконни мигранти. Пак ще кажа, че всяка държава има право да защитава националния си интерес. Въпросът е дали ние го защитаваме достатъчно. Не България покрива и осигурява цялата външна граница на Европейския съюз, така че няма как проблема с чисто статистически с мигрантите в Австрия да е проблем само на теоретично на България. Разбира се, Австрия има право да защитава по начин, по който прецени своя национален интерес, включително и по този начин, но пак ще кажа, ние сме покрили всички необходими стандарти, ние сме правова държава, която има върховенство на правото и си искаме нашето. И това наше е да бъдем третирани равноправно, равнопоставено, а не като втора ръка и не трябва да ни притеснява да си казваме и да защитаваме своя национален интерес, защото синдрома на Съветския съюз би трябвало да бъде забравен. Европейския съюз няма кой, за разлика от съветския блок, да ти издърпа ушите и да ти се скара, ако защитаваш определени принципни позиции и национален си интерес. Добре, но достатъчно ли да кажем, че защитаваме върховенството на закона, когато видяхме такова отношение нехуманно и нерегламентирано в международното право към мигрантите, каквото показа едно международно журналистическо разследване, обиколило Европа и света, точно в дните, в които ние се опитвахме да сме в положителна светлина преди решението за Шенген. Говоря за простреляния сирийски мигрант на българо-турската граница и натиканите в някаква барака с стелени мрежи, оградени мигранти, клипове, от които се завъртяха. Аз уважавам работа на всички журналисти и труда на вашите колеги, които са направили това журналистическо разследване. Между другото, случая, доколкото разбирам, от преди 2 месеца, съвсем случайно, може би, към този момент излиза медийно след 2 месеца. Да, случайност, но мога да кажа, че тази,
това разследване аз не мисля, че играе някаква сериозна роля за или против Шенген. Винаги има хора, които нарушават закона теоретично и прокуратурата ще бъде безкомпромисна за всеки един от случаите. Мога да кажа, че в Бургас има две проверки в прокуратурата в Бургас, касаеща тези журналистически репортажи, включително и ситуацията, която вие казахте. И в случай, какво търсите, кой е стрелял? Към момента по едната проверка няма въобще никакви данни, че някой е стрелял от българска страна срещу мигранти. Другата проверка също е висяща, да кажа, по този начин. И в случай, че се констатират обаче каквито и да е нарушения или престъпления, българската прокуратура съм сигурен, че ще бъде безкомпромисна. Но обвързването на тези случаи с Шенген, както и обвързването на ситуацията с престъпността с Шенген, според мен цели основно вътрешно политическа употреба, а от външна гледна точка е въпрос на защита на националния интерес и на приоритети на други държави. Въпрос е защо ние не защитаваме нашия национален интерес, ще го повторя отново, и защо се топим едни други, или и има ли хора като Петко Каравелов, който след като е пребит, излиза от Церната джамия и казва на журналистите и на представителите на дипломатическия корпус, които го питат дали е изтезаван, той казва, в нашето отечество това не става. Да си зададем въпроса, къде отидоха тези българи и тези български политици. Това е тъжно, но притеснително. Това говори за липсата на националните ни цели. И общото ни разбиране е, че по някои въпроси не трябва да се делим. Така отиваме към парламента, който, уви, е твърде фрагментиран, за да успее дори да започне разговор по въпросите, които му поставихте. Ивайло Мирчев спомена онова писмо, което всички депутати от 48-то Народно събрание получиха от вас. Поискахте и срещи с парламентарните групи, за да говорите за правна реформа. Има ли разлика между правна реформа, правосъдна реформа и съдебна реформа, все термини, които чуваме в политическия разговор? Аз ще кажа неща, които по-скоро ще се позова на факти. От една страна се говори, че главният прокурор е безконтролен и безотчетен, от друга страна се отказва разговор. Няма как да постигнеш съгласие за определени теми, които са с национален приоритет, без дори да има разговор. Липсата и отказа за разговор, според мен, надявам се да не съм прав, са мотивирани само единствено със страх, идваш от липсата на каквито и да е аргументи. Това е принципната ми позиция за някои политически сили, които отказват разговора, от друга страна не слизат от медиите по тази тема. Аз не се притеснявам сам да отида в Народното събрание и да дискутирам, защото моето разбиране е, че и то пред медиите и пред българските граждани, моето разбиране е, че само заедно, обединявайки се около общи цели и общи приоритети, може да се постигне резултата, очакван от българските граждани, осигуряване на справедливост и повече справедливост и сигурност за тях. Но ще кажа, че това, което разбирам аз под правна реформа и което разбират действащите магистрати и юридическата общност, е промяна в законодателството и в целия модел. И то не само на наказателното правосъдие, защото наказателното правосъдие е 10% от цялото правосъдие, 90% от останалата правосъдна дейност е търговски, административни, граждански дела, делби, които продължават десетилетия, където прокуратурата не участва. Фокусирането само в един сегмент говори за някаква безпринципност, и то в конкретни личности и конкретни институции, и говори за нещо, което е, така да кажа, необективно, да го кажа по този начин. Моето разбиране е, че не се правят реални промени, които българските граждани очакват, и това е моето разбиране, откакто работя от 95-та година, ако говорим в сегмента наказателно правосъдие, поради една проста причина, че в такъв случай ще има осъдени, вероятно, български политици и хора на високи позиции, и съзнателно не се решават реалните проблеми, а те се подменят с пропагандно и политически с неща, които не представляват проблем и няма да доведат до реални резултати с престъпността. Това не е ли някакъв омагьосан кръг? От една страна всички чакат да вкарате поне един министър в затвора, ако може цяло правителство. От друга страна, вие казвате, че за да не влизат министри в затвора, се пречи на правната реформа,
така както вие я виждате и я предлагате на депутатите. Има една група, която смята, че този разговор не може да започне без вашата оставка. Знаем отговора на въпроса. Не смятам да губим време сега, за да ви питам 10 пъти, ще си подадете ли оставката. И аз да ви питам защо. И никой да не може да ми каже. Но чухме и професор Габровски в опита си да привлече мнозинство за правителство, то, което ще предложи да се ангажира лично при това за търсенето на конституционно мнозинство, което да направи механизма за контрол на главния прокурор. Притеснява ли ви това? Някой го тълкува дори като Иван Гешев може да бъде цената на политическия компромис, за да имаме правителство и парламентарно мнозинство. Мога да кажа, че това не ме притеснява. Ако ме притесняваше, нямаше да се съгласа да се кандидирам за главен прокурор. Много наясно съм какво е да си главен прокурор в България. Но ако това е тъжно, ако това е така, както вие казвате, това е тъжно, тъжно за българската политическа действителност, тъжно за държавата и тъжно за гражданите, защото това означава политическа немощ. Може ли един човек мотив или основание за сключване, за съставяне или несъставяне на правителство? Означава ли това, че теоретично, ако някой журналист не е начело на определено предаване, няма да давам пример с вас, това автоматично и бъде отстранен, това автоматично ще реши проблемите с свободата на медиите, които поставят нашите така европейски партньори. Това означава, че зад това седат някакви... Не, но е опитвано през годините. Да, но няма да реши проблема. Това не означава, това означава, че тези персонални разговори означават само едно, че за тях седи някаква безпринципност и тази безпринципност е според мен засегнатите интереси от българската прокуратура, защото ние не правим компромиси и продължаваме и няма да правим компромиси. Няма да се връщам, който обективен може да види, че са се случили неща, които никога не са се случвали след 89-та година. И това, което ще кажа е, че мен не ме притеснява политическите договорки, българските политически договорки. Притесняваме, че тези български политически договорки са показали в исторически план, че водат до засягане на правната система, политическата и оттам на правата на гражданите и водат до репресии с дълготраен ефект. Няма да се връщам в българската история, имаме много примери, включително и с Народния съд. И аз няма да позволя под претекста за така съдебна реформа, много смешно е съдебна реформа да е определена личност и забавно, да бъде засегната независимостта на съдебната власт и в частност на прокуратурата, защото тя остана един от малкото стабилни институции, които защитават правата на гражданите и засягането на независимостта на прокуратурата означава репресии, авторитаризъм, тоталитаризъм и едни отминали тъмни времена, които всички сме преживяли и се надяваме да не се повторят. Според мен е под претекста това, което някой нарича съдебна реформа, което няма нищо общо с решаване на реалните проблеми на българските граждани, се цели само и единствено едно – овладяване на съдебната власт и концентриране на повече власт в една институция или в другите власти. Това означава нарушаване принципа на разделение на властите, а концентрацията на власт в една институция или в една власт за сметка на други власти е супер много, няма да кажа, супер много опасно, защото ни води по пътя назад, път, който исторически можем да погледнем и надявам се, че не сме забравили историята си, защото този, който забравя историята си, е обречен да я повтори. Добре, вие смятате, че политиците искат да посегнат на независимостта. Част от политиците. Част от политиците, да. Разбира се, те под претекста, никога не са на едно мнение, уви. Под претекста, че искат борба с корупцията, върховенство на закона. Част от политиците пък смятат, че вие разпъвате чедър или така отнасяте с особено благосклонност към някои грехове на предишни управляващи, които имат връзка с ваши избори. В този смисъл, хайде сега да попитаме конкретно какво се случва. Още повече, че този въпрос беше зададен от предишни участници в нашето предаване. Какво се случва с разследването на онези чували, за които МВР, ръководен от Бойко Рашков, твърдеше, че са изнесени парите за автомагистрала Хемус? Сега, излишно да обяснявам отново юридически какво прави българския главен прокурор. Нещата са записани в Конституцията. Българския главен прокурор нито проверява, нито разследва, но
забравяме това нещо. Ще отговоря на въпроса ви, за да не кажете, че заобикалям. Не, аз съм го изпратил и предварително. Предполагам, че можете да проверите при наблюдаващите прокурори. Ако спазвам принципа на върховенство на правото, ще ви отговоря последния начин. Но ще почна с едно кратко отклонение. Не са ме избрали политически партии, ако правилно съм разбрал въпроса. Избрал ме Висшия съдебен съвет, който е структуриран по начин уреден в българската конституция. И оттам нататък и съм избран по правилата, между другото, на променената българска конституция, точно от тези партии, ако говоря Демократична България, 2016 година, по техните правила съм избрал, които те въведоха в българската конституция, след това бяха приети в закон за съдебната власт. А, за чували и така нататък, да се върна, нали, така беше въпросът. Да, въпросът беше за сега, онова престъпление с чувалите. Сега, това показва по какъв начин е, колко е силна, така, колко силни са медиите, че те са първа власт. Защото един човек, бивш министър, който аз отказвам да коментирам, защото никога не е казал нещо, което е вярно, излезе, каза, че има някакви чували, след това неговите служители от ГДБОП казаха, че няма чували и въпреки това тази теза се така преекспонира и се продължава да се повтаря в българското медийно пространство и гражданите вече го приемат като даденост. И вие като опитен журналист също отново явно го приемате за даденост. Аз не мога да кажа, при положение, че съм главен прокурор, дали има чували или няма чували по едно досъдебно производство, но това, което мога да кажа, е публично известно на сайта на Софийска градска прокуратура. И то е, че има досъдебно производство, има, може би, без да съм прецизен, 6 или 7 обвиняеми. Това е публично известно и е съобщено от българската прокуратура. Така че е ясно, че има досъдебно производство, което се надявам скоро да приключи и българската прокуратура ще даде отговорите, които обществото очаква. Най-важно е да разберем на къде са поели парите, в чували, на нейлонови турбички бил или каквото там. Ако е имало чували. Е използвано за пренос. Не знам дали да са, това наистина е бил материалния носител и дали това се е случило, защото все пак трябва да уважаваме принципа на върховенство на закона. Той казва, че всеки е невинен до доказване на противното. Така е. И заобикалянето на този принцип по-скоро потвърждава тезата на някои наши партньори, работи в подкрепа, че има проблем с върховенство на закона. До коя страница сте стигнали с превода на информацията от Испания по Барселона Гейт, попита? Е, сега, до коя страница? Един предишен участник в предаването. Явно мисли, че съм преводач. За да му кажа, не знам кой е вашия предишен участник, да кажа, аз съм главен прокурор на Република България. Преводи се извършват от съответни лицензирани преводачи. И делото беше в закритата специализирана прокуратура, закритата от, да не казвам от кой, всички български граждани знаят, закрита в рамките на часове и е закрита точно защото имаше резултати с организираната престъпност и корупцията. И от друга страна се твърди, че имаме проблеми с тези теми. Това показва безпринципност и защита на някакви други интереси, които не са интересите на българските граждани. Но по това дело, наколкото ми е известно, преводът е готов и то доста отдавна, поне си направих труда да попитам, и то е на производство след поредната така някой го нарича на реформа, но това е законодателен волонтаризъм и тъжен експеримент, който пак ще плащат българските граждани и плащат със сигурността си, се намира в Софийска градска прокуратура. Доколкото ми е известно и многократно това обявявано ми се от прокуратурата, се чака отговор от молба за правна помощ от Кипър. Сега, нали не разбирате, че няма как българската съдебна власт да носи отговорност кипърската съдебна власт, за колко време ще отговори? Много бавно работят тези ваши партньори. Защото... Това пак ли носим вина? И за Васил Бошков искам да попитам отговор от... А може и да поговорим и за важни въпроси, като конференцията за речта на омразата. Разбира се, защото за мен това е много важен проблем. Но няма как да не ви попитам, защото вие смятате, че настъпените интереси на олигарсите от страна на прокуратурата са причина за този отпор. Не, аз смятам, това е видно. И исканата и ваша парите, оставка които са за това. И контрол. И затова питам за олигарсите. За Васил Бошков дойде ли информация на запитването от Обединените арабски емирства? Многократно съм отговарял на този въпрос. Той се укрива в Обединените арабски емирства. И понеже казват, че нали, няма борба с организираната престъпност, вие преди 5 години, който и да е български гражданин, би ли смятал за възможно Васил Бошков да се укрива от правосъдието, българското правосъдие, европейското правосъдие в Дубай, а Цветан Василев в Сърбия? Това някой можеше ли да го осмисли? И ще отговоря все пак на въпроса ви. Това е страна извън Европейския съюз.
която, ако прецени, ще отговори на нашите въпроси, ако прецени, ще съдейства, ако прецени, няма да съдейства. Много лица, които така имат проблеми с правосъдието, се намират в тази страна, и това е трудно не само за България. Това е трудно за която и да държава от Европейския съюз да получи съответните отговори. Това е трудно и за Съединените американски. Казвате ли ни, че ако той си стои там и държавата е мотивирана да има пасивно поведение, ние никога няма да доживеем справедливост или поне развръзка по този казус с хазартните милиони? Не казвам, че това е... Това е така. Аз казвам каква е обективната реалност. Всеки български гражданин може да си направи конкретните изводи. Казвам, че това не е проблем за България. Това е проблем за евроатлантически ни партньори по същия начин за Европейския съюз и Съединените американски щати. Така че след като те не могат да решат голяма си част този проблем, нали се сещате, че това не може да бъде вменено като отговорност на българската прокуратура. А още повече ще се върна на въпроса, понеже това е остатък от тоталитарното минало, така да кажа. Българската прокуратура и така политически клише трябва да носи отговорност и се концентрира всичко за съдебната власт. Разберете, 90% от правосъдието не участва прокурор, не участва. И въпреки това там всичко наред ли? В тези 10% ние имаме 95% осъдителни присъди. Българската прокуратура. Но това е система. Системата се състои от законодателство, Народно събрание, което 30 години не приема закони, не какви да е, а такива каквито са в Германия и Франция, и според мен целенасочено, от изпълнителна власт, МВР и служби, които трябва да разкрият престъпление, и тогава материалите попадат в прокуратурата, която събира доказателства, внася в съда, а съда осъжда. А не българската прокуратура осъжда и защо няма присъда за този и защо няма присъда. Ние сме внесли обвинителни актове за всичките лица, за които пак ще кажа, никой преди 5-6 години не би казал, че спрямо тях може да се така потърси наказателна отговорност. Мога да ги изреда имената, може би всичките ги знаете. С президента прави впечатление, че отношенията ви сякаш са минали в друга плоскост или онази случка от лятото на 2020 е забравена, оставена на страна. Да попитам и за неговите съветници. Там също, докъде стигна разследването? Това, което ще кажа, че нищо не е минало в никаква плоскост, промени няма. Моето разбиране като главен прокурор е, че българските институции трябва да се уважават. Аз имам разбиране за държавност и то изключва това някой, когато е начало на една институция, благодарение на това, че или за това, че не харесва някой на някакви лични причини или за някакво лично его, да възпрепятства работата на институциите в интерес на българските граждани. Така че аз не виждам каквато и да е промяна. Това, което мога да кажа е, че по тези случаи, които многократно съм говорил, българските прокуратура и съответните разследващи органи продължават да работят в случаите с фактически правна сложност. И към момента, честно казано, не мога да дам точен отговор, защото не съм проверял и пак ще кажа, влизаме в юридически така теми, но все пак ще кажа, че българският главен прокурор не наблюдава. Да, аз съм начело на тази институция. За да получа информация, аз трябва да поискам и да бъде дадено разрешение от конкретен наблюдаващ прокурор. Ако говорим за върховенство на закона... Отказват ли ви вашите подчинени информация? Не, просто не съм се интересувал. Не мога да се интересувам по 400-500 хиляди висящи дела ежедневно и да питам какво се случва. Разберете, имам и друга работа. Медийно интересните и са... Те са много медийно интересните. Десетина са най-вече. Еми повече са, да ви кажа. Но мен ме интересува борбата с престъпността и дали покриваме очакването на българските граждани. Тук стигаме до най-важния въпрос. Защо постоянно говорим за промени в законите, вместо да говорим за тяхното приложение? Например, наркотиците. Акция бяло от изминалата седмица. Толкова много другирани шофьори бяха хванати през последната половин година, че си задаваме въпроса, наркотиците ли са станали евтини, че всеки може да си купи и да се другира и да седне зад вулана, или просто никой не контролира внос и разпространението на наркотици в страната. Сега за една акция се оказа, че цяла гора канабис е установена и дрога за 10 000 шофьори. Не може ли това нещо да се контролира ежедневно, тихо, без да има някаква кампанийност? И разпространителите да са където има мястото, а не по улиците и кръвочилищата.
От началото на моя мандат най-важното е да бъда за мен, да бъда полезен на българските граждани и ще продължа да го правя и няма да отстъпят. За мен всичко друго няма смисъл. От началото на мандата си говоря, че трябва взаимодействие между институциите и това не го казвам аз, казва го българската конституция. Без взаимодействие няма как да се постигнат резултати. Виждам и вече прогрес в тази насока с колегите от МВР, но ще кажа накратко. Има проблем в законодателството, който не се решава, благодарение на който голяма част от лицата, които изсъществяват престъпления, законодателството ни е остаряло, нашия наказателен кодекс от 68 година, могат да избегнат наказателна отговорност. Ще кажа по линия на катастрофите от дрогирани и пияни шофьори. Всеки може да получи условна присъда, която реално, макар и формално това лишаването от свобода условно. Също да е присъда, е много по-леко, отколкото пробация. Това беше последното изменение в законодателство. Въведе се такава възможност, но всеки, който може, предпочита да има условна присъда, отколкото пробация, да се подписва, да чисти градинки, грубо казано, защото това е реално по-тежката мярка. Защо от две години, когато ние говорим, само защото прокуратурата говори, че има проблем с дрогираните шофьори, че трябва да се дерегистрира кола, че трябва да се отнеме моторно превозно средство. Виждате в Австрия какво се случва. За превишение на скоростта въвеждат, отнемат колата и я продават на търг. Това е Австрия. Казват, че нашите предложения нарушавали правото на собственост, а правото на живот. А правото на живот, кое е по-важно? Добре, дерегистрирайте колата. Има модели, работещи в Европа. Просто тази тема, темата с наркотиците, промените в законодателство, няма интерес. Никакъв интерес от българската политическа класа в голямата си част. Те искат да постигнат едни практически ефекти, като владеят съдебната власт. Те не искат да решат, за съжаление, такова усещане оставам, реалните проблеми на хората. И затова българската прокуратура прави всичко възможно, за да защити и да повдигне този въпрос, за да може обществеността да знае какви са реалните проблеми и какви проблеми трябва да се решават. Ние работиме с нашите партньори от МВР, работиме въпреки това... Отскоро работите обаче в синхрон. Еми, винаги сме работили с МВР, но разберете, няма как да уронваш престижа на институциите. Само защото си начало на институция да воюваш с друга, за да постигнеш лични цели и да има резултата, който българските граждани очакват. Реалният резултат от това нещо, което се случи преди министър на вътрешните работи, е унищожаване на кадровия потенциал на Министерството на вътрешните работи, на доброто взаимодействие и бум на престъпността. Аз го твърде отговорно. И ще кажа защо. Достатъчно е да видите, че бяхме решили проблема с телефонните измами, бяха стигнали до една-две на месец, сега са стотици. Това е един малък пример. А може да попитате и всеки български гражданин какво усещане има. Но аз съм обнадежден, виждам, че има прогрес, вижда, че се разбира, че стигнахме до едно дъно, от което трябва да се отделим, защото иначе цената ще е огромна и те я плащат българските граждани. И ние сме готови, сме протегнали ръка за работа с всеки, който ги интересува проблемите на хората. И това го твърди от началото на мандата си. Основен враг на прокуратурата, единствен враг е престъпността. Ние нямаме други врагове. Ние имаме враг престъпността и трябва да работим заедно. И ако не разберем, че като българи трябва да работим заедно, за съжаление ще се повтарят примери като Шенген, като смъртта по пътищата, където убиват деца, като Иван от Бузовград, като Свети от Шумен и като много други. И ние заедно трябва да се обединим и да решаваме проблемите, които българските граждани очакват, а не да се борим за конъюнктурни, политически, някакви дребнави такива моментни. От малкото към голямото казвате, че трябва да вървим, изпитвайки възможността институциите да работят синхронизирано, изцеленасочени усилия, но точно защото ходите и се срещате с роднините на жертвите, бяхте обвинен, че имате уклон, склонност към политическа изява от страна на служебния правосъден министър. Той смята, че трябва да работите повече и по-тихо, отколкото да обикаляте страната, да обещавате справедливост на семействата на жертвите. Как гледате на такъв упрек? Аз не виждам. Ще коригирате ли поведението? Не смятам да коригирам поведението си. Аз не виждам политици, които се срещат с граждани, които са пострадали от престъпления. Защото казахте, че това е политика. Кой политик се среща? Тъжното е, че тези срещи се провеждат по желание на молба на роднини на пострадали, загинали деца и
други български граждани по пътищата и пострадали от престъпленията, търсят българската прокуратура и българския главен прокурор. Не търсят и другите органи, които са ангажирани с тази дейност. Това е Народното събрание, изпълнителната власт. И тъжното е, защото явно показва, че имат доверие само на българската прокуратура. И вярвайте ми, а трябва, аз мисля, че и останалите власти, и българските политици трябва да видят мъката на тези хора, защото, вярвайте ми, никоя такава среща не е, как да кажа, не е приятна. И се цяка трябва да не си човек, няма, за да не усетиш болката им. Няма справедливо наказание. Вижте, каквото и да отсъди съда, за тях все няма да е достатъчно, не е точно, когато загубата им е фатална. Не е точно така. Българската прокуратура може да направи много за справедливост. Ние правиме и помагаме, доколкото можем в рамките на конституционните си правомощи, въпреки че справедливост крайна сметка се дава от съда. Но пак ви казах, за да има справедливост, трябва и промяна в законодателството, която с години се случва поради проста причина, че това не е тема. Явно тема е да се овладее съдебната власт, да сменят един главен прокурор и какво ще се реши по този начин. Знаете, явно знаете това какво е нещо, което седят някакви други цели, а не интересите на българските граждани. Като се връщах години назад в зората на прехода, прави впечатление, че всеки главен прокурор, избран от някакво политическо мнозинство, е ставал неудобен. Още Татарчев беше неудобен за своите и чакаха да свърши мандата му. След това Филчев излезе от зоната на комфорт на Иван Костов и СДС. Май само за Борис Велчев не е имало такова очакване трепетно да му свърши мандат. После ти си го избра Цацаров, сега сте вие. Няма добри главни прокурори. Ами ако сме добри, ако се харесваме на политиците, означава, че не си върша работата. И трябва да си подам вече наистина оставката. А това, че всички политически партии не са доволни от българския главен прокурор, означава само едно, че прокуратурата си върши работата. И това е моя кратък отговор на вашия въпрос. Да ви върна към международната конференция. Не на езика на омразата. Езикът на омразата е станал причина за много престъпления през вековете. Историята ни дава драстични примери. Защо решихте да обърнете внимание на това? Между другото, много сериозно присъствие имаше от страна на ваши колеги, прокурори от Европейския съюз и не само, на религиозни водачи. Смятате ли, че в България този проблем се надига? Това е проблем не само за България, то е проблем за съвременните общества и европейското ни семейство. Този проблем, всичко важно е казано в Библията, който пази устата си, пази душата си, е казано в Библията. Така че това е един сериозен проблем, проблема с омразата, с речта на омразата, защото в началото са думите, а после следва делата. Това е показала историята, но аз ще кажа, че съм изключително щастлив, че такъв формат се провежда в България. Той, между другото, се провежда съвместно с Европейската еврейска асоциация, за която много благодаря, една изключително сериозна организация, лично на Равин Марголин. И ще кажа, че такъв формат не е провеждан според нашите партньори от Европейската еврейска асоциация в Европа. И това е един добър пример и аз съм убеден, че ние, България, може да покаже един добър пример. Това, което се случва, представлява във времена дезинтеграция, унищожаване на социални връзки, омраза, която се лее от медиите и откъде и още не в битово дори аспект, е създаване на социални връзки и трупане на социален капитал, тази конференция. Не случайно на нея бяха главни прокурори, госпожа Грунскене от Литва, Шкета от Словения, Скотея, главният прокурор на Румъния, главният прокурор на Северен Рейн, Вестфалия, много други прокурори. И духовни водачи за пръв път застават заедно. Това са главният равин на Нидерландия, това е митрополит Поликарп, господин Мошев, главният мифтия. И неправителствени организации, като Белитис, Шалом, като Хелзинския комитет, като Амелипе. Това е много интересен формат, който е изключително иновативен и аз се гордея, че се проведе в България и се надявам да се продължи. Това може да послужи като платформа за борба с омразата, а ние трябва да разберем, че докато българи мразят българи
и докато се дърпаме назад сами, ще имаме проблеми. Ще ви кажа какво ми каза Равин Марголин в разговора си. Говорихме за много неща, за религия. Той каза, зависта може да е 90% двигател, за да израснеш, да си по-добре от другия, ако му завиждаш, но 10% може да е недостатък, защото един кръг от хора опитват и правят следното. Те се стремат не да се извисат и станат по-добри от другия, а да го потопят и да потънат заедно. Ние имаме, може би, и такъв проблем и се надявам да се стараем да станем по-добри, да станем повече от нашите европейски партньори и страните, да постигнем по-висок стандарт, а не да се потопим взаимно. И за мен това е отворен прозорец на възможности, през който се надявам да минеме и да продължиме, защото макар и езика на омразата срещу различните етноси, срещу дискриминацията на база пол и полова принадлежност, не е в такива размери, като в да наречем Западна Европа, ние имаме проблем с омразата, включително и с омразата помежду си. И аз съм обнадежден, че ще има продължение, че ще постигнем резултати, ще дадем пример. Пример на европейските страни, включително и с исторически аспект, това, че сме спасили всички свои евреи, всички, и това означава, че ние като съюзник на фашистска Германия, щом сме го направили, други е можело да направят повече. Но нали знаете, че дори и да сме държавата, която е спасила своите евреи, заедно с Дания, впрочем. Ми не е точно така. Няма април месец, около датата на рождения ден на Хитлер, оградата на еврейското училище в София да не усъмне с свастики. Искам да кажа, че езика на омразата води до престъплението геноцид. Нали, назад в историята всичко е започнало с езика на омразата, с нощта на кристалните ножове, за да се стигне до концентрационните лагери. Сега живеем също в много разделено време, в което сякаш е дошло времето да се говори за онова, което трябва да ни помогне да се обединим, да забравим онова, което ни разделя и да търсим онова, което ни обединява. Във всеки случай политиците го търсят, професор Габровски го търси, така говори той при срещите си, при опитите за формиране на правителство. Очаквате ли, тук ви питам като гражданин, не като главен прокурор, очаквате ли да има положителна развръзка? Аз се надявам да има политическа добра... И добре ли ще бъде за работата на прокуратурата? Този парламент да продължи да работи и да имаме редовно, макар и кратко не правителство. Не мога да изказвам становище за работата на парламента. Аз се надявам, че този пример, който даваме с тази конференция, ще послужи и пример на българските политици. Хора с всичките различия, защото вярвайте ми, тези хора, които описах, имат различия, седнаха на едно място спокойно и определиха кой е проблема и решиха какво заедно могат да направят, за да се реши този проблем със срещата на омразата, поне в България, и ние ще продължим да работим. Надявам се да послужим, например, на българските политици, как хора спокойно могат да седнат и трябва да разговарят. Но няма как да има прогрес без разговор. И моето поведение, и моята цел в началото на мандата ми е да има разговор. И това не го правя с тези писма, които вие посочихте. Аз го говоря през цялото време, но няма как без да иска никой да разговаря, и то с хора, които знаят кои са реалните проблеми, като нас, магистратите и научната общност, и да очакваме, че ще има решение на проблемите, които очакват българските граждани. Няма как да има омраза, която строи от всякъде, включително и на политическо ниво, включително и през медиите, и да се мразим едни други и да вървим напред. Това ни дърпа назад и мисля, че унагледих примера с Равин Марголин, който ми даде. Последни два кратки въпроса, разчитам на кратки отговори. Още ли смятате за своя основна грешка оптимизма си, че нещата в държавата могат да се оттласнат и да вървят напред за добро? Мога да кажа, че смятам, че не могат да се оттласнат бързо. Това е моята грешка, както мислех, че може бързо да се отласнат към по-добро, и че това е необходимо работа на повече хора и повече институции. Ще цитирам един теолог, който се среснах на наградите на Висшия мисиомански съвет, който каза: от дърветата трябва да превърнем гора. И това е моята цел по време на целия ми мандат. Осъзна го, когато той го формулира. От многото дървета и хора, които се борят за добро и за включително и срещу решетна омраза, трябва да превърнем гора. Българската поговорка е: вижда дървото, не вижда гората.
пред себе си. Знам и не задавам въпроса, ще си подадат ли оставката, господин Гешев, но задавам друг въпрос. При какви обстоятелства, господин Гешев, виждаме, че помадрявате, дано това да не означава и остарявате. При какви условия вие не можете да продължите да бъдете главен прокурор? Ако не мога да съм полезен на българското общество и на хората, каквато е целта от началото на мандата ми. А иначе за оставката, фокусирането в една конкретна личност, едва ли ще реши всички проблеми на българската държава. Днес може да видите каква е ситуацията с икономиката, инфлацията, тока. Самото това, че се фокусираш върху председател на ВКС или на вас или главен прокурор, означава, че ти не можеш да се справиш с реалните проблеми на хората и изместваш фокуса. Това е една от възможните версии. И кратко ще кажа. Въпросът, който трябва да се зададат българските граждани, какво искаме? Искаме да има борба с престъпността или искаме нещата да продължават по същия начин? И понеже говорите за оставка, аз нямам проблем с оставката. Аз ще живея по-добре, ако не съм главен прокурор. Но нека си зададем въпроса и защо, кои го искат и какво е направил българския главен прокурор, освен че е работил за българските граждани. И пак ви казах, дайте да се обединим, дайте от дърветата да направим гора. Добре, благодаря ви за гостуването в неделя 150. Иван Гешев, главен прокурор на Република България. Дубай, перлата на арабските емирства. Истински рай за екскурзии и почивки. Дубай Марина, Бурдж Ал Араб.